И той ще ме пази. То бота с МП5 ще му щупи гъза. Здравейте! Сега ще го изнасилиме. Виждаме хубавата панда, която е закачена на гърба му и се опитва да се измъкне, но както виждаме, я е закачил и тя сега се удуши. Ще се удуши. И аз, както виждате, също имам панда. Представлява това, което виждате и на мен на гърба. Сега гледаме оръжието му, колко е прекрасно, величествено. Аз съм със златен калашник и ще дойде нещо да ни рейпне, нали? Не, няма нищо да ни рейпне. Сега нека се лигавим. Моите златни оръжия са... Ако знаете... не знам нали се брои УТС 15, УТС-то Pink Gold, нали се брои. Имам... Sealer of M79-ката, M79-ката, тази оръжието с бомбите в CS, златното, златна емка и златен М60 E4. Защо си до месечи? Ама се наядох и нищо не е изцапано, нито много така. Обърви си легло. И сега. Чето, ти знаеш какво трябва да се прочита? Една страница. Буквално съм си на една страница. Не, една глава на ден. Така. Друго е чак от баба. Как да извинявам се. Така. Абу-бу-бу-буй! Абу-бу-буй! Абу-бу-бу-буй! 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 Добре, хора. Аз тръгвам напред. Оу, bitch! Oh yeah! Gangsta rap, nigga! Oh yeah! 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 Baby! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Ако се чуете, какво ми истинското име, казва се Гейшворд 15. Не ми това име. Гейшворд! Толкова прави, човек. Това направо се осра. Наско направо се осра, бе. Къде си, бе? Направо. Сам сра. Направо се осра. Край. Се осра. Няма. Край. Това се осра. Човек, хора, този момък се осра. Ама много. Направо боли. Много. Fuck off. Wait, fight. Shine, turn one is going out.
Нямаше да се издиваш. И тъй тук съм. Аз се остравя, бате. Да знаеш, не гледай клип. После искам да изгледаш целият клип, какво правиш цялото време. Не искам да знам. Трябва. Да спирам ли? Не. Ще снимаме. Луи. До края на играта. Колко има рунда? Няколко. А после аре ще ви кажем на... Аре после на... Killing Floor, на Killing Floor малко. Надявам се да не съм изтрил. Или на... Може и на... CS, ама някой мод. Не, аре после на CS... Такова. Нещо за днес, зомбите пак така са лигавим. Ето, ние двамата обичаме. Имам идея. Какво? Офис. О, ама с ботове, нали? Без бот. Моля? Без бот. Такова е, да. Ай, как ти Дева, мамо, старо. Там са всичките, един се крие и от двете страни долу. Се крие. знам. Виждам нищо. Тебе са. Бате, ПКП това, защо си взел ПКП? що пак не? А той пък бот лали, що пък се е 7240. Същата работа. Да знаеш, после трябва да изгледаш целия клип, наистина имаш да се смееш много. Аз няма да го изгледам, аз ще го качвам. Да, така става. Но трябва да се опиташ и да го гледаш, защото ще се скъсаш в смех. Какво правите с тебе? То аз мога дори да направя фъни момент, но както... Ама не. Сме толкова напреднали с технологията. Още сме нобари. Нашата група на име... Безименната група! Това звучи. А по-нататък, ако искаш, може дори да почнем да говорим на английски. Бате цигани на бате, тъмън проверих. Искаш ли да ти кажа нещо като малък? Като малък. Към втори клас с Никола, нали? Искахме да бъдем български геймплейл и английски геймплейл. И да не говорим. И аз, нали, казах, че ще ми купат камера. Той си мислеше, че ще ми купат, нали, някаква така програма за компютъра. Но аз всъщност исках да си купя истински камера, защото аз така си мислех, че хората снимат с камера. Пак е ретарден. Човек. Влогерите, нали, снимат така с камера, но обикновено. И да, и после, като разбрах, че имаше такива програми, нали, опитах се да снимам и накрая почнах и изведнъж така си снимам клип и почвам да се смея. Но то от новите ми клипове почвам да се смея, защото си напомням тази история. Бати, не го. Некой е такъв пред компютъра. Не като гейч. Защото аз, разбира се, не съм хора. Не си мислете, че аз съм гей. Всъщност съм много добро и прекрасно и аргенско момченце, което обича да дърпа пишки. О, бате. То клип ще бъде малко така. Много ще трябва да цензурирам. Няма да цензуриш, няма смисъл. YouTube нищо няма да направя, защото са тепаците. Съм не съм кръв, ама не идеално. Пожелавам ти успех. Ще ми видиш оръжието дори. На друго. Забава. И трупа ми излезне. Но аз много искам да си купя CSGO, защото като много обичам едно в компютър, защото като бия каски, много обичам звука някой такова. Да, нали? Се начупиш едно нещо, така се изтисква и после ще спирам. И да, тук да бяхме